рамките на проекта са създадени два ресурсни центъра за заетост в Русе и Гюргево. Очакванията са, да, ще има кандидати, но и условията, които ние създаваме чрез създадената платформа и дейности, които се извършват, да може да намираме кандидатите, а и те да намират съответната информация и процесът е двустранен. Но трябва да има активност и от двете страни, както от наша страна, така и от тези, които търсят работа. Партньори в проекта са Румънския Червен кръст, Клон Гюргево, Русенския университет и Българска академия на науките. Изградената платформа вече е разработена и достъпна. Всеки, който желае, може да си създаде профил, чрез който да търси или предлага работа в трансграничния регион. Тъй като това е и един от критериите по проекта, който ние трябва да изпълним, да осигурим такива лица. Така че по проекта това, което е заложено, вече е изпълнено. Но по-добре е да дадем някаква устойчивост във времето и тези центрове наистина да работят и да се вършат работа. По думите на професор Белоев, изградените ресурсни центрове ще подпомогнат наемане на безработни от двете страни на река Дунав. Така в дългосрочен план ще се реши проблема с трудовата заетост в трансграничния регион.